Зад на бой са известни с това, че са доста комбинативни. Срещу формат К1, 3 рунда по 3 минути, категорията 72,5 кг. В червения за Александър Чакъров. Сега поредният състезател на боил. Александър Чакъров, друга голяма надежда, който вече не е само народна, а на международна сцена. Така добре се изявява и така добре върви. Чекито. Чекито, да, както е известен. Чекито. 14 пъти държавен шампион, балкански шампион в стил К1. Да уточним, че в различните стилове, аз се очурих, че много пъти шампион на тази възраст, но все пак... Чувате и агитката тук, доста фенове има. Сериозна подкрепа от... Разбира се, има Чекито. Той наскоро спечели и Гран При турнир в Шумен, Savages, където наделява над мой състезател. Ти обаче като професионалист се оценяваш по достоинство загубата. Предполагам, че е било заслужена. Да. Да, абсолютно заслужена. Беше по-добрият създател Александър Чакъров. Аз много харесвам него като създател. Даже сега имам възможност да размина някакво приказки с него. Изключително талантливо и работливо момче. Абсолютно. Много, изключително много му симпатизирам. Надявам се да не си... да не си личи. Да не изглеждам пристрастен. С лично тегло 72 кг. Моля вашите аплодисменти за Александър Чакъров. Срещу него в синия дъгъл на ринга е представителя на клуб Победа, град Враца. С лично тегло от 72 кг и 200 грама. Моля, аплодирайте Михаил Велчовски. Рефер на двубоя Женю Илиев. Какво да кажем за неговия съперник, Михаил Велчовски от Победа, Враца? Може да кажем, че е държавен шампион по кикбокс, първенец от международния турнир в Свиленград тази година. Това беше неговия първи сериозен успех. След това на последния профайт преди 2 месеца в Козлодуй отказа с лоукик в първия рунд сръбския си опонент. И тренера му, разбира се, е Венелин Янков, име, което не се нуждае от разяснение. Изключително титулуван наш състезател и сега в момента и тренер по кикбокс. Агресивен е Михаил Велчовски. Да, много здраво започва. Но и Чекито е доста агресивен състезател. Това беше една от срещите, които чаках с най-голямо нетърпение. Захапаха се двамата. Мисля, че ще се получи много интересен успорен сблъсък. Да им... Като стилове как? Изчаква го до Чекито, работи зад неговите атаки с лоукик. Добре е прикрит, защото знае, че Велчовски удрят доста тежко. Да, са черните гащета все пак, уважаеми зрители, да уточним, че Александър Чакъров с белите е представителя на Победа Враца. Много тежък локик има Велчовски, завърши добре комбинацията си. Сега обаче успя хубаво да го намери Чакито. Няма никакво предварително абсолютно проучване, зрелище за зрителите. Ето такива мачове да искаме да гледаме и вие, уважаеми зрители, надявам се оставате доволни и публиката тук. Така, доста сериозен опонент, ще се окаже. Ето, виждаме и Венелин Янков. Спокойно за сега наблюдава, седнал и все още. Все да пак, напред, би казал, почти родна публика тук на Златни пясъци, Чакъров. Така, едва ли има значение подкрепата на феновете, но все пак е важно, разбира се, в някои... Някой път играе лоша шега, състезателите се пренавиват. Пренавиваме, да. Въпреки това, прекалено опитен е Александър Чакъров. Изключително работлив състезател. Сега ще видим и... Няма въобще стъпване назад. Това, което обаче прави на моменти, е, че когато опонента му тръгне да се сбива, мъжкаря Чакъров ще върне наобратно веднага. Виждаме, че захапа на зъбника, наведе брада и на няколко пъти обаче пропусна тежкия десен лоукик на Велчовски. Трябва да внимава, не случайно състезателят Враца отказа опонент си и то още в първия рунд. Сръбският си опонент именно с лоукик. Именно типичен файтър ми прилича Велчовски. Не чак толкова типичен. Какъвто е треньора, такъв е състезателя. Елиянков
беше един от най-атрактивните български бойци по времето, когато се състезаваше. Винаги напред, комбинативен, агресивен състезател. Истинско удоволствие беше да се наблюдава неговата игра. Не сте се засичали по... Не, не сме. Аз даже тези години, когато той състезаваше, нали, аз бях ММА състезател. Общо дето не се мешахме. Хубав първи рунд. Много хубав първи рунд. Атрактивен. Хубавото е, че и двамата са комбинативни. Няма единични удари. Всичко е в комбинации. Завършват добре и със ритници. Да видим сега във втория. Предполагам, ще продължат в същия стил и темпо. Няма какво да пестят. Има достатъчно физически сили. Според мен пробваха се, захапаха се здраво напред. И сега този боец, който първи промени тактическата настройка, който получи указание за слабости на противника, той ще вземе предимство. Тъй като не видях на някой от двамата да се пропука защитата, играят в комбинации, завършват добре с лоу-кик, комбинации с крошета, прибрани са. Почти не видях чисти удари да пробиват гарда, на който иде от двамата състезатели. Така че ето, чекито започва с финтове. Това ще е промяната. Опитва се... Зрелищно начало на този втори рунд. Да, опитва се да дръпне атаките на Велчовски. Успя да вкара един удар повече в тази размяна врачайна. Да, който също обаче кълбе. Тега доста... Два локика за Велчовски. Според мен той доминира именно в тези ниски ритмици. Не трябва да... Ето, завърши отново с лоу-кик. Докато Александър Чакаров прекалено концентриран в работа с ръце. Много чиста игра и от двамата. Разделят клинча. Лично аз очаквам доста повече от Чакаров, поне този втори рунд. Както каза и ти, съсредоточен и цяло върху играта си с ръце и някакъв път. Успя вече да пласира две колене в клинча. Интересна е стената, но просто за всяко едно коляно, което вкарва, получава по един-два лоу-кика. Да, видяхме, че Краси Киров се изправя, така рядко се е случило. Обикновено гледа спокойно с головите, може би. Хубаво ляло круше на Чъки, обаче след това получи тежък лоу-кик, сега получи и ляло круше той също в тази размяна, последния удар в размяната. Това е интересното, че по някой път, когато има много размения и реферите, сега хубави два удара пласира, да. Обаче в главата на Велчовски Чъкито, получи ляло круше и дежурния лоу-кик отново. Разигра се тук, да. Това, което щях да кажа, че много често, когато има размени, прекалено много размени, съдиите виждат и запомнят само последния удар в комбинацията. В случая Велчовски печели по този показател размените, защото почти винаги завършва с лоу-кик. Точно така, да. Специално в този сблъсък са доста размените, така че... Ето сега хубава работа от страна на Чъкито, той пласира тежък кик. Сега не трябва да позволява на Велчовски тази дълга комбинация, дори нито един от ударите да не влезе. Това е активност за него. Абсолютно не попадна в целта, но пък наистина показва активност. Продължава по същия начин. О, тук. Атрактивен двубой, раздават се и двамата. Няма въобще удари за опипване, всичко е на 100%. Да, всичко е на макс, както и ти каза, наистина ляло много интересен. Ляло срещу лоу-кик. Много, много интересен втори рунд също. Добро усещане си за тази среща. Ще бъде атрактивна и зрелищна. Бях сигурен, че ще е точно това, което наблюдаваме в момента. Зрелище и два състезатели, които ще влизат само в размени. Никой няма да стъпи назад. Но мисля, че Александър Чакаров трябва да се опита категорично да вземе този последен рунд, да. Ако иска да спечели двубоя.
Може би с малко, но представителя на врачанския клуб така има лек превес, както и ти каза, може би с тези дълги комбинации излизаш с удар от последен винаги е негов. Точно това е, че не могат да се вкарат чисти удари в главата. Ето е това ляво круше, примерно и още един-два удара. Имаше и един ляв прав и дясно круше, които пластират чъки също, които бяха чисти, но тези чисти удари в главата на един или други създател се броят на пръстите на едната ни ръка. Така че според мен активността и ритниците в краката са за сега натежавата, да. Да видим сега обаче този трети решаващ рунд. Отново започва. Виждате какво вихрено на Джоло и размяна. Загуби равновесие, пропусна Велчовски, което даде възможност на Чекито да пласира и хубаво коляно в трупа му. Всякаква тактика вече е изхвърлена през прозореца. Единствената тактика, която следва в момента двамата, е да завършат последния размяната. Много агресивен Велчовски. Ядоса се Александър Чакъров. Хубав супермен пласира. Право, наистина двамата никакво пестене. Много здрав мъжки сблъсък. Тежък лоу-кик. Но коляната му върши добра работа на Чакъров. Без съмнение, мисля, че в този аспект, ето сега отново пласира едно ляло коляно в трупа, в този аспект той е състезателя, който доминира, но... Ето допуска отново дълга серия тук на Чакъров. Много дълга серия. Някои от тези удари попадат в трупа и нарушават дишането, но Александър Чакъров е боец, който до сега не е показвал абсолютно никакви проблеми с кондицията. Шоу и за публиката тук? О, да. Минута и половина ще бъде много интересно. Кой ще завърши по-силен този двубой? Ето, хубав лоу-кик, хубав ляп. Попадне в главата на Велчовски. Той продължава да наказва тялото на Чекито, който му връща в главата. Поизмориха се като че. Двамата доста се изразходваха, все пак сме длъжни да отбележим. По-свеж като че ли държи Александър Чакъров в този трети рунд? Да, започна да върви назад е Михаил Велчовски. Трябва да внимава. Опитва се да работи с размени, но когато го прави назад, това не е неговата сила. Продължава с тези бомби. Не мисля, че в този двубой успях да видя врачайна да хвърли един прав удар. Всичко бяха крушета. Сега обаче получи и той тежко ляво круше. Много е важно при такива близки двубои и впечатлението, което ще направят бойците в края на двубоя, кой ще изглежда. А мисля, че Лачовски като че ли не си разпредели по най-правилен начин на силите и в третия рунд така поотстъпва. Не спира да маха, но ударите му не изглеждат толкова плътни, колкото бяха в първи два рунда и приключи този двубой. Да, браво. Мажорно за Чакъров. Файта в 12 ще бъде това. Със сигурност, да. Мисля, че 2 на 1 са риски гласа, може би за създателя на Буил, може би казвам. Не знам, те първи два рунда ме притесняват. Но както и ти каза, може би на последното впечатление е най-силно. Да видим сега отново най-интересните моменти. Тези лоу-кикове в първия и втори рунд ме притесняват. Прекалено много от тях кара Велчовски. Като че ли чак в третия рунд, да. Чакито успя да направи своята игра. Хубаво, но ще видим. 3-0. Опровергахаме. Опровергахаме. Единствено последното впечатление, както ти каза, явно се оказа. Последното впечатление се оказа правилно. Виждаме много изморене Велчовски. Много близък двубой. Да чуем чеки сега. Преско на моите треньори. Красимир Киров, Делян Славов, Петър Петров. На моите приятели, на баща ми, на моята приятелка. За това, че винаги се смее. Искам да ви помоля, всеки, който може да помогне
на това момче, казва се Иван. Той претърпява катастрофа и се нуждае от рехабилитация, за да може да се бори за живота си и отново да бъде шампион. Моля ви, който може да помогне, колкото много сърце. Благодаря ви. Да, както споменахме за благородната инициатива за малкия Иван Тодоров, надявам се да се отзоват колкото се може повече. Много, много добро момче е чекато. Виждате, че дори в такъв момент, когато емоциите надделяват и когато печели двубой си, той се съща за тази благородна инициатива. Без съмнение, един изключително отрещен двубой на медалата. Тази вечер ще се проведе по правилата на К1 в 3 рунда по 3 минути. Категория на 56 кг. Тази среща се води по майн евент или под главна среща на вечерта. В червения ъгъл, Дагона Дичева. Сега вече предстои, така и бих казал, нежните цветя на MTGP 29. Много интересна е Дакота Дичева, която ще видим сега в червения ъгъл. Бих казал, изцяло семейен отбор. Майка е треньорка, брат е секундант. Баща е само стиска палци от ъгъла, но предполагам, че и той се е включил по лотовката. Колкото разбрах, тя живее в Англия. Клуба е в Манчестър. Northern Spirit в Манчестър. Но пък виждаме, че излиза на българска народна музика, което така прави и чест. Четирикратен световен шампион по Муай Тай за юноше на ИФМА е Дакота Дичева. А майка е Лиза Хауър, както ти спомена, шампионка на WK, една спортна фамилия. В Великобритания Дакота е с суперзвезден статус, една от най-сериозните надежди по кикбокс и Муай Тай. Нали казвам българката, защото за нас тя си е наше момиче. Наскоро дебютира и в ММА в категория до 57 кг. Два аматьорски двубоя има вече. Така, нейната съперничка има възможност така да е по-разлучен малко, по-опитна от нея определено, 28 годишната Тициана Омо. Италианка, родена в Калери, обаче в момента се състезава за клуба в Нюрнберг. Така изглежда мощна, по-здрава физически, сега ще я видим като се появи, но пък кръстовото предимство определено е на страната на Дакота. Ето я Тициана Омо. От мачовете, които имах възможност да давам на Дакота, мога да кажа, че тя се справя изключително добре срещу състезателите, които са по-ниски от нея. А в случая е точно такъв? В случая е точно такъв. Както и ти спомена, Краси, от Дакота на състезателка е Олмо, но мисля, че решаващия фактор ще бъде ръста. Българката работи много добре от дистанция с дълги прави, хубави колени, хубави ритмици. Мисля, че ще има възможност да се наслади на играта. Представителката на Northern Spirit Manchester. Тя е на 21 години висока, 1,72 см с тегло от 56 кг и статистика от 12 победи и само една загуба. Моля ваши силни аплодисменти за Дакота Дичева. Срещу нея в синия ъгъл е жената боец с лично тегло от 56 кг. Моля, аплодирайте Тициана Олмо. Рефер на двубоя Моника Петрова. Наистина атрактивна изглежда така, италянката или германката, както иначе. Моника Петрова пък няма също нужда от представяне. Рефер е този шампионка също от Стара Загора. Мисля, че е възпитаничка на Желю Илиев. Разбира се. Сезам, ако не се лъжи. Познато име, разбира се, нашето момиче. Всички в момента в ринга очакват нетърпение началото на двубоя. Доста голяма разлика в височината. Аз даже повече от 10 см поне според мен, но така са дадени като параметри. Смяташ ли, че ще се окаже решаващо не само ръстовото превъзходство за Дакота Дичева? Мисля, че сериозният проблем за Олмо ще се окаже именно ръстовото превъзходство на българката. Виждате колко е комбинативна. Страхотно това, което говорих. Дълги комбинации от много дълги. За втори път. Второ Майгер е получи в главата си Олмо. Е сега невероятно, невероятно Дакота Дичева. Рязка, прибрана, използва добре дистанцията, ритъм е в много
неприятно започна до боя за италянката. Неприятно е, не е мекото казано. Аз не съм очаквал такова агресивно наистина влизане в мача на Дакота Дичева. Да видим дали ще успее изобщо да се възстанови. Да... И сега вече италянката тръгна назад и това ще бъде началото на края. Мисля, че няма да няма изгледаме целият бой. Няма как да съкрати дистанцията след тези ретници. Ето виждате, че получава и колене, получи много тежко коляно в трупа след тези майгерета. И мисля, че ще може да продължи. И жалко, разбира се, очаквахме така наистина да видим три пълни рунда. Ами аз не очаквах. Трябва да съм откровен. Да. Нали, не искам... И ти си много вътре в нещата, се няма. Превъзнасям италянката, но имах възможност да наблюдавам някакво добоя на Дакота Дичева и тя наистина машина. Виждате, просто няма грешно движение, всичко е толкова красиво, толкова добре. И много добре точно изпълнено и прецизно, да. Винаги попада в целта. Много добре подбира атаките си, виждате, тръгва с крак, ляво круше, веднага след това следва коляно. И чисто изпълнение. Излиза настрани и завършва с маваше. Истинско удоволствие да се наблюдава играта на Дакота Дичева. Да видим, да, ще, може би заложите се дали ще изкара първия рунд италянк. Да, най-вероятно това ще трябва да се стреми да може да получи тази минута, в която да получи указание и да поуспокои малко темпото. За четвърти път вече получава тежко майгери в главата. От своя страна тя според мен избира грешните решения. Точно опитва така, се... би трябвало да влезе в близък бой. Така и... Точно така, Краси опитва се да се надритва с нашата... Не, аз съм впечатлен наистина Дакота Дичева, както и ти каза, машина, истинска машина е. С каква лекота пласира удара, след това се изтегля отново, трети нокдаун. Много тежки минути за Тициана Омодин. Да, стиска зави, ще продължи. Е. Но и това коляно от край, четвърти нокдаун. Мисля, че няма какво повече да видим в този двубой. Да, и Моника Петрова прекратява. Страхотно съм впечатлен от Дакота Дичева, наистина. Нашето момиче, както казваш ти, надявам се така да ни носи много успехи за бъдеще. Това, което имах възможност да наблюдавам в играта е, че просто подбора на техники, начина по който изпълнява всичко и наблюдава и анализира в процеса на двубоя. Виждате и на вашите повторения. Тя вижда в процеса на играта къде се пропуква защитата на опонентите. Има мълниеносно, просто веднага наказва. Предполагам, видя Краси, когато пропусна със лоукика Омо, това, което се получи, че тя кръстоса краката си, застана за миг на едно място и Дакота веднага усети момента, да, в който ще трябва да я порази с задното майгери. Но бе, навре пищене, когато съперничките бе на коляно, спря удара си в последния момент, което наистина е така за адмирации. Да, вижда ударите, че преценява много добре къде точно да попадне и дори срещу по-ростови състезателки и съм наблюдал страхотни нейни двубои. А мачовете, които съм гледал срещу състезателки по-ниски от нея с повече от 3 см, ги унищожавала. Както в случая направи с Тициана Омо, която обаче за съжаление получи така, мисля, че доста тежка аркада, не знам, може би е на носа. Така след тези тежки удари, които инкасира. Това, което лично мене ме впечатли, е, че не се отказа до последно Омо. Можеше и след втория нокдаун да се каже... Усети на къде отива нещата, но... Ами това са истинските бойци, Краси. Знаят много добре, че имат малки шансове, но истинските бойци са тези, които ще се хвърлят, за да се възползват от този дори минимален шанс. Надежда умира последно. Да? Точно така. Тя също усеща още след първите 30 секунди превъзходството на българката. Тя самата усеща и вижда, че не може да попадне по никакъв начин, не може да скъси дистанцията, но въпреки това един шанс, ако има да удари и да промени нещо, истинските бойци ще се хвърлят, ще захапят този шанс и ще рискуват абсолютно всичко. Аплодисменти сега за Тициана Омо и разбира се за шампионката Дакота Дичева, която със сигурност вече съм и фен. И страхотна игра. Победи на червеният от Дакота Дичева. Аз съм голям не фен, даже имах възможност да разменя някои думи с нея.
поканих е, ако има желание, разбира се, да се развива, нали, в ММА и ако има път насам, да потренира съвместно с нашата световна и европейска шампионка Александра Тончева. Мисля, че един такъв страйкър като Дакота от толкова високо ниво би бил от голяма полза за Алексис. Надявам се да ни поканиш, ако има такъв спаринг определено. Те са в различни категории, така че мисля, че ще бъде много интересно. Ще бъде доста интересно. Мисля, че всяка една от двете може да научи много от другата.